Здравейте, играчи! Кариерата с Манчестър Юнайтед, а? Не сме забравили, ето го Манчестър Сити. Трябва да ги мачкаме. Манчестър Сити са трети, ние сме втори. Хайде да играем тоя матч и да видим какво ще се случи. А вие не забравяйте да се абонирате и да гледате, защото продължаваме каналчето да го почваме да си го развиваме както преди. Че каналчето умре. Направо си замре. Затова абониране, камбанка, да си е всичко как си трябва. Гостуваме на Етихад. Сега да видим с какъв състав да излезнем. Ето го и състава за срещата, приятели. Дахеа, Александров, Варан, Манолас, Валенсия, Матич, Погба, Фред, Рашфорд на върха на атаката ще играе Лукако, отдясно ще играе Мохамед Салах. Ще излезнем с дефанзивна тактика. Това е едно от най-сериозните дербита за нашия отбор. Винаги сме много затруднени от отбора на Манчестър Сити. Много добри играчи имат. Все пак Етихад Стейдиъм е едно красиво съоръжение, въпреки че отбора на Манчестър Сити не ми от любимите отбори. Дори изпитвам лека омраза към тях, тъй като всичко е изкуствено при тях, но все пак нека им дадем респект. Виждате, ние вкарваме най-много голове. 25-23 от Манчестър Сити. Да видим състава на Манчестър Сити. Едерсон, Уолкър, Отаменди, Компани, Алаба, Силва, Фернандиньо, Де Бройне, Марес, Агуеро и Стърлинг. Алаба и Марес са интересни имена. Нови в отбора на Манчестър Сити. Нашите вече ви ги казах. Да видим все пак играта дали не ми ги е ротирала, както винаги обича да прави. Давид Дахея на вратата. Валенсия, Манолас, Варан, Александро, Фред, Матич, по-напред от тях Салах, Рашфорд, Погба и на върха на атаката Ромело Лукако. Няма какво да губиме, трябва да покажем, че сме добър отбор. Ако не взимаме такива битки, въобще няма смисъл да се бориме за каквото и да било. Отбора на Манчестър Сити атакува. Фернандиньо е това. Стърлинг с топката, добро центриране там и първа възможност за отбора на Манчестър Сити. Атака на нашия отбор. Ромео Лукако. Задържа той. Матич. Матич там загуби, но все пак Александро поправи неговата грешка. Ромео Лукако. Матич. Добра преса на отбора на Манчестър Сити. Много свирепо играят те. И са много опасни на контратаки. Това трябва да е ясно. Рахим Стърлинг. Стърлинг отново. Опасно центриране. Браво на Костас Манолас. Тежко ще бъде при тези контратаки, но и ние имаме своите достоинства при контратаки. Това трябва да го покажем сега. Не, не, не можа там Ромело Лукако. Рахим Стърлинг. Мохамед Салах се е върнал да помага. Стърлинг отново. Най-сериозната заплаха от началото на матча за нас. Какви подавания там, невероятни подавания на гражданите. Това ще бъде първия гол удар за отбора на Манчестър Сити в срещата. Късо изпълнение, Рахим Стърлинг. Този път Мохамед Салах обаче му противодейства. И нашите с възможност за контратака. Подаване към Погба. Засада, засада обаче. Ако и ние успеем да играем на контратаки, можем да изненадаме много сериозно отбора на Манчестър Сити. Атака на нашите. Валенсия. Рашфорд, Лукако. Лукако с удар. Спасяване на Едерсон. Попогба. Центриране там. Мохамед Салах с глава. Нисичкия Мохамед Салах. Виждате какъв удар. Едерсон обаче бе на мястото си, все пак и удара беше в неговия обсек, но беше изключително добро отиграване там. Най-вече подаването на Пол Погба. Атака на Манчестър Сити. Кой е това? Много добре премина през нашите. Там Антонио Валенсия се позасвети, но все пак опасността преминава и Пол Погба греши, след това поправя грешката си. Страхотно подаване към Рашфорд.
Рашфорд сега! Край на първото полувреме, 0 на 0 между Манчестър Сити и Манчестър Юнайтед. Нека видим и статистиката от първата част, мисля, че стояхме отлично. Ето и статистиката, 2 удара имат Манчестър Сити, ние имаме 8. Но, както знаете, в футбола това не е най-важното. Тъй като головете и на двата отбора са 0, просто трябва да бъдем доволни и спокойни, че играем прилично на негостоприемен за нас стадион като Етихад. Негостоприемен, разбира се, в новата ера на Манчестър Сити. Знаете, преди години Манчестър Юнайтед побеждаваше Манчестър Сити където и да ги хване. Преди големите пари на арабите. Но сега Манчестър Сити е един голям конкурент. Лукако! 1-0 за нашите 50-та минута! Ето го гола! Ромео Лукако с невероятно изпълнение на Етихад. Побеждаме с 1-0. И радостта е за червените дяволи. Смълчани са трибуните. Ето е тази ситуация. Мохамед Салах. Ромео Лукако с страхотен клиничен удар. Клиничен завършек. Виждате как двама се хвърлиха на шпагат, Компани от Аменди, и излезнаха смешни в тази ситуация, в която Лукако завърши по перфектен начин. 1-0 за червените дяволи. Сега обаче матчът за нас няма да бъде никак лек. Отбора на Манчестър Сити е отбор, който няма да се предаде. Особено този гол ще ги подразни страшно много. Рахим Стърлинг е изключително опасен, трябва да бъде спиран. Но ние можем да се противопоставим и трябва да го направим, дори трябва да търсим нови попадения. Чрез Пол Погба сега може това да стане! 2-0 за Манчестър Юнайтед! Нанасаме сетрушителен удар на Манчестър Сити. Веднага след първия гол, ето го и втория. 55-та минута. Много добре изведен беше там. Пол Погба не загуби битката с Едерсон. По невероятен начин намери ъгъла. И 2-0 за отбора на Манчестър Юнайтед. Точно това е нашата тактика на контри. Сега Манчестър Сити още повече ще се отвори. И можем да търсим още по-сериозен резултат. Но разбира се, не трябва да допускаме гол, защото това е отбор, който може да ни вкара два бързи и нещата да започнат от нулата. Серхио Агуеро не бива да стреля, гредата ни спасява след този рикошет. Възможно за контратака. Казах ви за тези контратаки. Не можахме обаче да се възползваме. Бързо трябва да връщаме. Бързо преса и връщане отзад. Рашфорд. Добре към Лукако. Лукако с възможност и 3-0. Ромео, Лукако вкарва гол в 66-та минута. Страхотен гол отново на Ромео Лукако. Явно се намира в чудесна форма. Браво! Ето как се освободи и безпомощен Едерсон. Безпомощен пред това брилянтно изпълнение на Ромео Лукако. За втори път намира той очертанията на вратата. 3-0 за Манчестър Юнайтед. Изключително добре тактически изигран отбор от нашите. Тоест матч. Много добре изигра матч до тук. Време е за малко смени. Виждате, играта си е ротирала. Пол Погба по лявото крило, Рашфорд зад нападателя, но в интерес на истината ми харесваше това нещо. Все пак ще върна малко. Ще върна малко Пол Погба и ще пуснем Марсиал и Фелайни в битката. А защо не и Перейра на мястото на Валенсия? Там е много трудно срещу Рахим Стърлинг. Три смени извършваме, 3-0 е резултата. Мисля, че няма какво да губим, но все пак нищо не се знае. Ромео Лукако! Ромео Лукако с нов удар! Търси хетрика, Ромео Лукако.
Загубихме два пъти подред от Ювентус в Шампионска лига. Имахме проблеми, но ето го матча срещу един сериозен съперник, който доминираме определено. И сме безкрайно концентрирани, не даваме възможности, знаеме силните и слабите страни на Манчестър Сити, използваме ги. А при центрирания сме перфектни в защита. Контратаките са изключително оръжие за нас. Маркъс Рашфорд. Маркъс Рашфорд. Тук не успяхме. Тук не успяхме, но търсиме четвърти гол. Ето го Рахим Стърлинг, но ние пуснахме по-бързия Перейра. В по-бърз смисъл, по-свеж от Валенсия. Не знам дали е по-бърз, но ще свърши отлична работа. Тук увисваме. Перейра там. Добро подаване тук имаше. Нали ще ни вкарат гол? Не. Браво на Давид Дахия. Резултата все още е 3 на 0. В началото Манчестър Сити ни затрудни, но все пак знаете какво направи Ромело Лукаку. Той направи така, че матчът да бъде лесен за нас. Сега нова града. Отбора на Манчестър Сити щеше да стигне до почетен гол, не се случи. Втора града за Манчестър Сити. Имаха 3-4 много сериозни възможности, но пропиляха ги, така е във футбола. И 3 на 0 за Манчестър Юнайтед, класическа победа на Етихад. Нека се ядосват на себе си за своите пропуски. Ние можем да бъдем щастливи, защото ние победихме и все пак надиграхме отбора на Манчестър Сити. Така че победата си е абсолютно заслужена. Виждате, приятели, какво предстои в следващия епизод. Играем срещу Кристиано Роналдо с националния отбор. Изключително готино ще бъде. Там битката обаче си е загубена, но ние ще се бориме. Ние ще се бориме, няма да се предадеме. Имаме шансове. Не са загубени напълно, а вие не забравяйте да се абонирате и да цъкате камбанката, защото аз за вас го правя. Кеф ми е да си цъкаме и да, всичко да си е като едно време. Нали? Помните за какво става въпрос. Затова да се абонирате и продължаваме напред. Айде лека от мене, бегайте да си играете. Чао!